Как да архивираме информация? Програмите за архивиране като WinRAR са допълнителен софтуер, с помощта на който е възможно информацията да бъде компресирана и запазена във вид на архив. Архивираните данни могат да бъдат защитени с парола за достъп, което да повиши нивото на сигурност при външен неоторизиран достъп. Чрез процесът архивиране значително се намалява размера на файловете, записани на компютърния хард диск, което води до освобождаване на място за нова информация. Всеки потребител следва редовно да архивира важните за него данни, като снимки, музика, текстови документи и други. Безплатни програми, еквивалентни на WinRAR, са 7zip, SimplyZip, TuckZip и други. В поставеното видео ще покажа как се инсталира програмата WinRAR и как може да се оперира с нея. За да инсталираме WinRAR е необходимо да имаме вече инсталационен файл, който може да свалим от подходящият интернет сайт. Стартираме инсталационния файл и следваме следните стъпки на инсталация. В началото се показва програмния ред или място, в което се инсталира програмата, а именно C2. Program Files WinRAR. Кликаме върху бутона Install и програмата се инсталира. Следва да зададем езикът, на който да бъде инсталирана. В нашия случай това ще бъде English. Пак даваме Install. И пакетът с WinRAR вече е инсталиран. Програмата е готова за експлоатиране и сега мога да покажа как бихме могли да архивираме важна за нас информация. В тази папка Важна инфо има информация, която е много важна за мен, а именно снимки, текстови файлове. За да запазя на сигурно място тази информация, ще архивирам папката. Кликам с десен бутон на мишката върху папката и отивам на лентата Add to Archive. Като кликна върху Add to Archive, процесът на архивиране стартира. Ето виждате, архивното име е като името на папката, само че вече с разширение RAR. Това разширение може да бъде променено на zip, но препоръчвано е да остане RAR. След това може да използваме и метод за компресация на данните. Този метод може да бъде нормален, бърз, добър, най-добър. В зависимост от това какъв избереме, процесът на архивирането ще бъде по-бавен или по-бърз. Затова в нашия случай избираме нормал. Много важна стъпка, която трябва да предприемем, когато архивираме данни, в следващото меню Advanced и задаване на парола или Set Password. Като зададем парола, ние повишаваме нивото на сигурност на данните при неоторизиран външен достъп и по този начин един вид забраняваме на хора, които не притежават паролата, да прочетат съдържанието на нашите данни. Въвеждам паролата. Също така може да дадем и Encrypt File Names или допълнително кодиране, криптиране на имената на файловете, което също повишава нивото на сигурност. Кликаме ОК, след това пак ОК и архивният процес стартира.
Ето виждате, вече имаме създаден архив, важна инфо. Този архив може да бъде отворен само ако притежаваме съответната парола за достъп. Ето, въвеждам паролата и мога да разгледам съдържанието на архива. За показно само ще въведа грешна парола, за да видите, че когато не притежавам правилната парола, то аз не мога да разгледам съдържанието на архива и не мога да оперирам с него. Благодаря за вниманието.